Абе, Ники, защо ходиме пеша? Защото човек трябва на ден да прави по 10 000 крачки. Вие не правите никакви крачки. Аз трябва да ви уча на А и Б. Ма ти си и правя, в момента сме в Австрия. Правим фотосесия на дрехите. Виждаш в Австрия какви сгради има хубави. Да, бе, между другото, да. Долу газария. И заради това ходим пеша, защото трябва да се правят крачки, Орлин. Ти не правиш никакви крачки. И заради това е изписано на лицето ти. Много добри дрешките, между другото. Благодаря. Добре, че ме доведе малко да видим свет. Постарали сме се, да, ние сега заради дрехите ще обикаляме по света, за да може да ги снимаме. Постарали сме се. То ние това ще го пуснем след като сме пуснали дрехите, така че можем спокойно да кажем, че сме продали хиляди вече бройки. Абсолютно. Да. Сайта блокира от поръчки, както винаги се случва това нещо. Каквото и да пусне краля, за което съм ви изключително благодарен. Просто няма как да опиша с думи благодарността, която имам, за доверието, което имате към мен. Абсолютно всичко, което направя. Вие го харесвате, искате да го опитате или да го облечете, за което аз съм много щастлив. И продължаваме, за да може да се развиваме с вас. Защото през годините аз се развивам пред вас. Това е единственият човек в България, който се развива пред хората. Всичко е прозрачно. Абсолютно. Ето да. Снимаме бекстейдж на снимките на дрехите, на каквото се сетиш. Да. Тепърва ще разказваме много истории. Просто чакаме империята да се разрасне още малко и започваме да разказваме много интересни случки от живота на краля преди да стане краля. Защото това е много интересно. Как човек може да постигне това, което иска, без да има какво да го спре. Въпреки всичките опити на доста хора, които от тях, разбира се, има много популярни, има и не толкова популярни, които ще станат популярни след видеята, но сме подготвили за всички тях по-отделно видео, с което да обясним и да покажем как човек не трябва да спира пред нищо, за да успее, независимо кой е срещу него и кой се опитва да го спре. Една идея на заплетето. Страшна газария. Да, да. Ти си, аз си позирам, ти си снимай. Все пак краля ги измислил тези неща с позиранията. Преди много години. Онзи ден се смях много. Орлина, чуваш ли ме като говоря? Да, да, да. Или да ти ударя един шамар зад врата. Онзи ден се смях много, гледам в една група, пишат Ник Фит, как е като диетолог, или е прехвален и така нататък. Аз мислях да напиша, хора, какво ви става, какви сте въпроси. Аз от 2010-та се занимавам с това, дипломите са ми от 2012-та. Сега сме 2024-та. Вие сега задавате такъв въпрос, аз работя с цяла България. Се смях много, да. Те да си питат хората. Е, разбира се, да, но просто има хора, които сега попадат на мен, което е, разбира се, техен минус, и се чудят и се мислят как. Той при нас го има това. Вика, доста професионално работи. А, да. Вика, давай, брат. Да. Бобка, довел съм те в Дубай. Ама то, нали, тук е тая страна, така. The King. Има и е така, се едно крачка да, правя. Да, да, ама не, аз трябва да ви показвам на вас. А вие, нали, вие трябва да ме научите на нещо. Орлина, как мислиш? Без да коментирам. Добре. Ще си замълча тук, защото. Аз така гъла, добре ли е, как те снимам сега? Мисля, че е добре. Продава няколко хиляди бройки дрехи. И почна и от... Стана дизайнер. Почна и от видео да разбира. Стана дизайнер. Нови влогъри се появяват. Ето, все повече ще има. Да. И говорят за храна. Ако не забелязваш, понеже аз забелязвам, горе-долу спират да говорят за химия. При следващите, които заговорят за химия, ще ги покажем. Ще ги... Да. Да. Но има спиране леко. То не, че и храната не е толкова. Не, бе, за храна нямат право да говорят. Особено хора, които не са добре психически. Не е хубаво да говорят за храна. Видели ги още веднъж да говорят за храна? Ще кажа и за тях няколко неща. С факти. С факти. С факти, да. Така че ако може да се изчисти този пазар от тези хора, защото те вредят, те не са полезни на никой, те не са полезни за себе си. Камо ли, камо на ли друг? За някой друг? Да. Това достатъчно тарикатско ли беше? Да, брат. Благодаря. Добре. Ти много. И аз ти благодаря. Достатъчно. О, брат ми, странни комплименти ти правя.
малко зле да ме притеснява. Да, все си си красив, все. Да. Много си красив. Ще им накрая какво ще излезе. Повод на това, че има сърдити от културисти и там тем подобни. Нали знаеш или не знаеш? Да. Те са леко срадливи. Те всички са срадливи, като да. Ги жегнем. Да. А аз мога да не се сърдя, така ли? Като двама човека говорят или повече за някой гей. Е, това е друго. Или хомосексуалист, и аз обиждам ли се? Не. Ето и аз не се обиждам. Да, като кажеш, той гей е гаден, нали? Аз не се обиждам, защото съм готин хомо. Е, па да. Що си пич, брат? Ем, готин хомо. А, леле, майк. Чай, стия, че така... Извинявай, ме, да. Трябва извиняв. Влеза малко в роля. Е, само виж как се влиза в роля. Така, примерно, стоиш си нормално, нали, изведнъж, хоп. Прекрасен. Готов. Разбираш, стягаш рамо, трицепс, бицепс, крака и заставаш така. Да, ама квадритрицепс, се активира само при 90 градуса. Ема квадритрицепс аз не го тренирам, там е малко по-сложна амплитудата на, на напрежение, въз основа на контракцията на хилесовата пета. Малко е сложно. Това контракция, бе. Айде, айде. Добре. Абе, колега, какво правим, бе? Не, вие сте в моята гардеробна. Това е гардеробната, сега трябва да се преоблека. А, я донесете вода, че крампира. Крампирах, благодаря. Получих крампи. Така е на снимки, е така. Просто спираш да пиеш вода. Ма ти тук ли сте преоблечени? Много движения. Не, ме надолу имаме гримьорна. Долу е гримьорната. Това е обрат. Мани, още не мога да го асимилирам къде ме отведе, да. Братко, това е положението. Един ден си в Дубай, друг ден във Враца. Цел свет обиколихме. И накрало Враца. Това е накрало Враца. Ама нали Орлин иска и тука? Вика, липсвам ми Враца, хареса ми там, че ядох кьопово с сиране. Еми няма сега, който каквото и да каже, няма такива дрехи. Гледай. Сега, което е, не можеш да кажеш на черното бяло. Тук е бруталия, бат. Ей, сега се виждам и аз отзад най-накрая. Айде, снимай. И Орлин да го има. Да изпъкнем. Да го разпознават. Ти ме пазиш като пуяк, не смееш да ме покажеш. Много се притеснявам с тази рижева брада. Айде, правиме го се. Показвам нагледно както си ходи човек. Хоп, стяга, трицепс, бицепс, рамо, поглед. Ето ти е стойката. Сега гръб. Да бе, то как застана? Ема, това е. Так, так. Ма къде е екипа? Е, пазат колата, брат. А, в колата. Ти не може да, ако можеш да вземеш някаква по-скъпа, още по-добре ще да е. Сега? Абе, много як изглеждам на това, бе. Да, бе, ти си як, бе, брат. Така ли изглеждам на снимките? Така изглеждаш на живо. Както там, на това ли, бе? Да, бе. Сериозен ли си, гледай? Снимай, бе, не се базикам, бе. Снимай, ще скъса манцук. Ма, виждам. То не се къса, бе. То не се къса. Ние сме го направили с такива нишки. Да не се къса. Смете, щом ти матрицата. Звъня на Киану Ривз, викам, какво ви слагаха на матрицата, викам, не мога ви отрепат. Стрелят те хиляда куршума, е малко. Малко да снимам бицеп, дрехите, не мога да снимам само тези. А, да, снимай дрехите малко. The King. Гледа, всекъде гледа, си сушил The King, брат. Не аз, хората искат това. Ясно. Кои хора? Шепа. Една шепа ора. Ей, гледа. А от Дикания, гледа какви... Абе, бе, къде е видва? Къде е виждал от Дикания такива сгради? Че знае къде да застанем. Айде. Да, бе. Давай, стягаме се. Ще скъсаме анцука. Гледай, това е нова стойка. Да, бе, брат. Гледай. На момента нови, ги измислиш. На момента. Да, това ми идва отгоре. Отгоре. Иска ти се да го скъсаш, ама тази материя не се къса, брат. Не се къса тази материя. Нали ти казах откъде е? От матрицата. Погледни, целия в ципове. Ама те по принцип врата са си такива тегави. Абе, бега бе, там ще бият. Виж и материята е тегава там. Ще бият и днес и нощ. Виж и материята е тегава. Кинга, бат. Кингчето. Има и връзки. Стягаш. Извинявай, да, правим стойката. Хоп, заставаме така. Гледаме напред. Дай леко гръб. Ма много лесно даваш гръб, бе. Това, защото бобката, аз знам. Така го усетих, бобка. Да, обаче път. Вчера му се обаждам на Боби, нали? Аз го питам колко часа ще снимаме, защото е важна светлината, слънцевата светлина, как пада върху
обекта, който е за снимки, нали, де-факто аз. Да, а ти от това откъде го знаеш? Първите ми снимки са правени 2004 година, Орлина. Ти какво си правил 2004 година? 2004... Ама на честно. На лостовете бех. На какви лостове? Копал си или си бил овчар? Да, мога съм да помагал на баба за градината. Да. И е тук слънцето малко. Са е добре, бе. Облаци съм пуснал. Дифузия, мам, разбираш ги, бе. Е, значи опасна работа, бе. Това нещо ама, е живот. Аз те питах, 2004 са ми първите професионални снимки. Къде си бил ти? А у Люлин ли ги прави? Не. С една приятелка. Разбрах, няма да питам, да. Няма да питам повече. Да. Добре, че съм аз да спасим положението с тия снимки, да ви факт. Снимам като орат. Факт. С количката ли? С количката. Тук носим дрехите. Я виж то. А, то е много умен, бе, брат. То е надминал и тебе. Гледай къде ти изтупанчи. Аз не знам, той брат ми с Никита. Снимам та Никита, снимам. Ама изкарайте това нещо от вас. Това само ви пречи. Нали искаше в чужбина, ето. Да, бе. То сега реално къде сме? Дубай. А, Дубай. Предверието на Дубай. Че аз нали знаеш много, не ги знам. Да. Предградията на Дубай са това. Готов. Това беше. Един ден. Какъв един ден? 30 минути. 30 минути на фотосесия с на фотосесия. Кралявата. Да. Забавляваме се. Да, действаме. Продължаваме сега по план. Отиваме да тренираме. Една седмица не съм тренирал. Защото исках да изглеждам по-елегантно за снимките. Това, което ви обяснявам, храната е най-важна. И правих я за тази една седмица, за да мога да изглеждам една идея по-елегантен, да не съм, нали, такъв топчести напомпан. Сега се връщам в залата, тренирам, храня се и отново ставам Рони Колман. Това е цялата работа. Не е къде е това, тази сложнотия, за която вие се чудите. Просто трябва да сте постоянни и последователни във всяко нещо. Браво от нас. Айде! We'll be right back.